тъпи деца. Днес ще ви покажа един проект, от който ще разберете какви няма да станете, когато пораснете. Примерно няма да станете космонавти. Посвещавам този проект на едно от моите възможни детства, в които всички деца мечтаеха да станат космонавти, аз примерно бях такова дете. Ще питате, кому са потребвали космонавти? И ще сте прави. Космонавти днес не трябват на тази страна. Космонавти на България не трябват. Разработихме този проект, за да се замислите защо точно тези професии изчезнаха в България. Проектът се казва Заличени. Изчезнани професии. Изчезваща професия ви представям номер едно. Човекът, който може да управлява подводница, подводничаря капитан Станков и колегата му капитан Богданов. In the town where I was born lived a man who sailed to sea and he told us of his life in the land of submarines. So we say, слушам ли я, стоп? Слушам ли я, стоп? Внимание, командира съм. Внимание по всички отсеци. Слушам от 3 метра са направи. Зад вас има една картина. Български моряк, военен, сержант според мен. Старшина втора степен е с белата колонка, зад него вероятно е матрос на мостика, да. Сигналния мостик на кораб. В момента по улиците на Варна и Бургас могат ли да се видят такива момчета, които ходят с тези прекрасни униформи, както едно време? Много рядко. Ако се разходите из Варна, в продължение на 2-3 дни може да видите някъде униформен матрос, който е изпратен по служба. Освен, че корабите ни са по-малко и екипажите ни са по-малки, вече ходенето с униформа не е задължително и военните моряци ходят на работа цивилни и се прибират от работа цивилни. Преобличат се там. Всъщност ние все още имаме военни моряци. Да. Имаме. Колко кораби имаме? Бойни платформи 6. 4 фрегати, 2 корвети и спомагателните наизуст не мога да ви ги кажа. Това са противоминните кораби, минните ловци, всякакви други такива. Този флот може ли да работи без подводница? Може, защо да не може? Само, че как ще обучаваме екипажите на фрегатите и на корветите да се борят с подводници, като нямаме действаща подводница? Това беше идеята да оставим учебна, за да можете да тренират, защото на симулатора е много хубаво, много ефтино, но не както в морето. Вие сте подводничар. Да. Представете се. Аз съм капитан първи ранг Тодор Богданов. В момента заемам друга позиция, но преди години съм служил на тази подводница. Коя е тази подводница? Това е подводница Слава. Последната подводница, която е била на служба в българските военноморски сили. Спусната е на вода през 1959 година. А на 28 декември 1985 година я преминава под флага на българските военноморски сили, където служи до месец ноември 2011 година. Тя е свалена от въоръжение 2011 година. Тогава е спуснат военноморския флаг, да. И сега тя е на общината Варна. И сега е собственост на община Варна. Една от малкото общини, които разполагат с подводница. Не знам дали не е единствената в света. Тече, всичко тече, времето няма бряг и ни влече, няма как. Колко човека служиха на тая подводница? Нормалният екипаж на подводницата е 54 човека. В състава, на който влизат 10 офицера, старшини и матроси. Сега имаме ли подводен флот? Подводният ни флот е ето този в момента, ако може да се каже, че е подводен и че е флот. Обучаваме ли подводничари? В момента не. Няма къде да обучаваме. Симулатор на подводница нямаме, а и да имаме подводничари се става на море, на истинска подводница. Изчезваща професия ли е подводничарството? В България може би е изчезваща, тъй като нямаме действащи подводничари на действаща подводница. За съжаление. Като български морски офицер обаче смятам, че България трябва да има подводница. Подводницата е универсална платформа,
състояние да решава практически целият спектър от задачи, които решават военните кораби на море. Подводниците не могат да бъдат заменени с нищо друго. Подводницата е оръжие, което всява страх от противника. Самата мисъл, че в района може да има подводница, предизвиква такова напрежение и страх от противника, ангажира толкова много негови ресурси, че на практика е в състояние да разбие всякакви негови разчети за бойни действия спрямо суверенитета на която и да е държава. Не е ли тъжно, че нямаме подводен флот? Тъжно е. Тъжно е още повече, защото България е една от първите държави в света, която придобива подводници на въоръжение. За съжаление, лишихме се съвсем съзнателно от една такава способност, от една такава възможност. Колко офицери и войници подводничари има в момента в България? В момента хората, които са служили на подводници в България, наброяват 8-9 хиляди човека. Действащи няма, тъй като нямаме действащи подводници от 1 ноември 2011 година. Изчезва ли професията подводничар и между другото моряци, военни моряци? Ще ми позволите да не се съглася с това, тъй като нашето подводно плаване веднъж е прекъсвано. След Ньойския договор това е прекъсване на подводното плаване, но в никой случай професията няма да затихне, защото няма държава, която уважава себе си без подводен флот. България уважава ли себе си? Ами как да ви кажа, в момента не. От 2011 нямаме подводен флот? Да. През 1916 година нашите държавници са мислили наистина държавнически. Ние сме 11-та държава в света с подводница в състава на военноморските си сили. Тогава подводницата е оръжие на славия. Тя не изисква толкова средства за поддържане, също време представлява огромна опасност. Когато една подводница се появи в едно море, т.е. изчезне от базата си, извинявайте, и врагът констатира, че тя не е в базата, всичките му противоподводни сили веднага се вдигат по тревога и тръгват да търсят подводника. Така. Тогава нашите държавници са мислили правилно. За съжаление, сегашните ни държавници не познават този начин на мислене. И затова ние нямаме подводен флот. Обучава ли някой подводничар? В момента не. Изчезна ли професията подводничар? Или вие смятате, че е временно? В момента да. Аз твърдо съм убеден, че е временно. Един ден България ще има подводници. Не може източния фланг на НАТО и източния фланг на Европейския съюз да се охраняват морските му граници без наличие на подводен флот. Винаги са казвали командващите обединените сили на НАТО на Средиземно море, че подводниците са кавалерията на флота. Имаше идея до 2020 година да имаме да придобием две подводници втора ръка. Един ден това ще се случи, повярвайте ми, дано съм жив. Един български командир да изкомандва в нашето море по места за потапени. Но в момента ние нямаме професия подводничар. Да, и в момента то се разсипа за година и половина. Разпиля се последния екипаж, отиде да служи по други кораби, уволниха се учетите. Може би не ни трябва професия подводничар, както не ни трябва и космонавт. Добре, кажете ми, какво можете да скриете в нашето море? Какъв кораб можете да скриете в нашето море? Ако един самолет тип АЛАКС лети на южното му крайбрежие или на северното му крайбрежие, какво той не вижда? Подводницата. Само. Нищо. Значи се нуждаем, така? Да, определено. Подводницата може да работи в много отдалечени райони, подводницата може да следи трафик, подводницата може да води разузнаване, подводницата може да поставя мини пред базите на противника, подводницата може успешно да охранява нефтени платформи, забележете. Това е бъдещето в морето. В момента може ли да се стъпи на слава? Опасявам се, че в момента не може да се стъпи, опасно е. От 2011 година, откакто е свален флага на подводницата, тя не е поддържана. Всичко е ръждясало, мухлясало, неподдържано. Но тя е на вода. Но на вода е, да. Ако сме толкова отчаяни и решим да я реставрираме за бойни действия, за бойна служба, ще можем ли? С това тези образци въоръжение в момента едва ли е подходящо да се възстановява. А за музей поне става ли? О, за музей разбира се, че става. Това все пак е българската слава. За музей на българската слава може да се използва слава. Това ще е начин да бъде запомнена.
Не да я помнят просто хората, които са минали през нея, а да я помнят всички българи. Вие като офицер и българин, искате ли да имаме подводници? Да, искам да имаме подводници. Колко? Сега... Две поне. Поне две. Поне две. Едва ли аз ще мога да служа вече на друга подводница. Но нека някой друг има тази възможност. Това е шанс. Надеждата умира последна. Другата подводница беше Надежда. Тя така се казваше. Да. Слава и Надежда. Надеждата умира последна. Но Надежда къде е? Надежда... Я нарязаха турците. Я нарязаха южните ни съседи. Да. Това е. Има ли символика в това? Предполагам, че има голяма символика. Турците са нарязали нашата подводница Надежда. Да, аз това сега го разбирам. Защо турците я нарязаха? Защо така символично? Те режат всички кораби, защото това режище е най-близо и разполага с добра техника. Затова обикновено там, след като някой ги купи за скраб, там ги водят за рязане. Турците колко подводници имат? Не следя напоследък разнавателните сводки, но имат имперски подводен флот. Над 15. Гърците имат ли подводници? Разбира се. Румънците имат ли подводници? Румънците имат една подводница клас Кило, ние викахме Вършевенка. Не се е пенсионирали още, но сега имат проект за придобиване на две подводници. Да. Наистина съм седнал да се интересувам дали не сме 11-та държава без подводница в света. Сега. Нали? Както сме били 11-та с, сега може сме 11-та без. So we sailed on to the sun, till we found the sea of green. Някой път, ако излезем от оптимизма и говорим за нашия живот и за нашата епоха, период, не ви ли се плаче? Плачем се всеки път, като минавам покрай Крис, покрай подводницата. Аз съм служил на тая подводница и знам каква е била в добрите си години. Излизали сме в нея на плавания, влизали сме под водата. Подводницата е като човек. Когато се грижиш за него, когато го уважаваш и той се грижи от теб и не те предава. Говорим си като се съберем бивши колеги. Тук плъзне някой слух от публикации в мрежата, от публикации по медиите, че има шанс, може би, някога, евентуално. Това накрепи в края на краищата. Ние сме напълно наясно, че ние няма да се съберем отново като екипаж и да излезем в морето. Някой друг ще го направи. Вие мечтаете за подводница? Мечтаем, разбира се. Мечтаете за екипаж? Мечтаем. Еми... Който е бил на борда на подводницата на плаване, няма начин да не мечтае да се върне отново в морето. Ема аз имам лоши новини за вас. Те самолети не искат да купят, пък вие искате подводници. Нищо не пречи да се мечтае. Някой път не ви ли се плаче, като виждате, че Слава гние и че нямаме подводница? На мен не ми се ходи там, защото аз плача като отида там. Аз плача и като загине подводницата. Ето, аржентинците, братите. Ще плачете ли за Слава, която я нарежат? Разбира се. С какво ще запомним Слава? Последно получихме нея и последно пенсионирахме нея. Слава е тази, която обаче участва в първите натовски учения и то много успешно участва. С това трябва да я запомним. Защото супермодерните и технически снабдени кораби не можаха да открият на последното учение. Вие сте подводничар, но вие нямате подводница. Това не е ли обидно? Честно. Обидно е. Разбира се, че е обидно. Случайно ли е, че 4 от 5 изчезващи професии, които ни интересуват в момента, са на военни? Не, не е случайно. Ако се обърнем към европейските държави,
те също драстично съкратиха своите въоръжени сили. Запада твърде много разчита на НАТО и дори прекали с съкращането на способностите с цел да икономиса пари. Но хубавото при тях е, че когато се извежда нещо старо от строя, примерно извеждат три кораба с 180 човека екипаж, въвеждат един с 60 човека екипаж, но неговите способности са равни на способности на тези три взети на куп. Как изглежда бъдещето от ваша гледна точка, когато говорим за подводен български флот? Сиво, неясно. Нито бяло, нито черно. Лошо е. Лошо е, но... Ще изчезне ли завинаги българския подводничар? Като дух не. Да. Като професия, може би да. За съжаление. Това скрапля е според вас? Аз не мога да гледам на тая подводница като на старо желязо, като на скрап. Защото аз не знам каква е била. И никога не мога да я погледна като купчина старо, непотребно желязо. За мен това си е моята слава, на която аз започнах службата си като офицер. Кажете с Богом на слава. Не мога да я кажа с Богом. Благодаря ви за което. Откъде е оптимизъм, че всичко ще се оправи, като виждате тенденцията, че никой не ви обръща внимание, никой няма нужда от вас, никой не произвежда кадри, никой не мисли в тази посока, в един момент вие оптимисти. Просто защото друго не ви остава. Вие оптимисти сте за бъдещето на България? Не. Няма да има един ден България. Страх ме е от това. И мен ме е страх, но съм длъжен да вярвам, че ще дойдат читави хора, които ще го направят. Защо България няма подводница? Всички имат подводници, ние нямаме. Отговорът на този въпрос може да е страшен. В отговора има много предателство и много поражение. След малко продължаваме с друга заличена професия, професията на космонавта. Заличена професия и заличена слава. Това е проект Заличени професии, които вече са история, професии, които вече ги няма, изчезнали професии. Намирам се пред парче от крилото на Димитър Списаревски. Ако не знаете кой е Списаревски, въобще не трябва да ви пука и че България няма космическа програма. Крилото на Списаревски се намира в Долни Пасарел и е навес за дърва. За мен е това крило, тази ламарина, е символ на това, че у нас винаги ще има дърва, но ще изчезнат мечти и възможности като това България да лети в космоса. Продължаваме с заличената, изчезналата професия на космонавта. Генерал Георги Иванов. Предавам от космодрума Байконур. Хора, слушайте голямата новина. На кабинете на службата космоса летят съветският космонавт Николай Рукавишников и първият български космонавт Георги Иванов. Имаш ли усещането, че вас, старите лъвове, някой се опитва да ги изтреби и на тяхно място да не дойде нищо? Те не изтребаха. За 28 години това става. То е резултат на всичко останало. На начина на живот, който се насъди и преминахме в така наречения либерален глобализъм, от който няма интерес България да има отново пилотирана космонавтика. Иначе в космическите изследвания, учените от Българската академия на науките, колкото и да са в мизерни условия поставени на този етап, те продължават да работят на мускули. На мускули. Както всички почти учени и всички институти на България.
Товаро генерал, докладвайте състоянието на бойната авиация и на космическия ни отряд. Днес, 2018 година. 2018 година двамата с Александър Александров сме за сега космонавти на България и подготвени и Красимир Стоянов, който беше дублер на САЩ. Но в реална програма никой не участва. За да участва един българин в реална космическа програма пилотирана, преди всичко трябва да има от България, от българската държава, българското правителство, от Българска академия на науките подготвена научна програма, приета от големите космически сили. Някой работи ли в тази посока? Аз не знам да работи някой. И вие, ако знаете, подскажете. Не, точно за това сме тук. Темата ни е изчезващи, изчезнали професии. Космонавта е първата професия, която изчезна с идването на демокрацията, според мен. След 90-та година някой да е обучаван, където и да е, каквато и да е програма, поне малко да е подготвен. Аз не знам. Програмата нашата за космическа храна работи ли в момента? Не, не работи. Лабораторията може би вегетира. Изчезваща професия или е космонавта? Държавата явно няма интерес да поддържа такава професия. Преди само за престиж ли беше? Не, защо за престиж? За полета ми работиха десетки, да не кажа и стотици учени в България. Бяха създадени уникални апаратури. Ние имахме с Сашо Александров щастието, фактически, да участваме в програма Интеркосмос, която беше създадена през край на 60-те години. И по тази програма България стана през 71-та година 18-та космическа държава, изпратила апаратура в космоса. А 79-та година станахме 6-та космическа държава, участвала в пилотирани космически полети. 6-та? 6-ти, да. 6-ти. Програма Интеркосмос завърши в края на 80-те години, когато започна в Русия перестройката, а у нас стана аварията. Космическа авария в обществото? Горе-долу, така изглежда. Ето заради това аз не съм оптимист, защото след такава авария може да се възстанови тази сложна система. Така. Аз мисля, че българският народ винаги е излизал от кризи и сега ще излезе.